Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Левски очаква до часове решението на УЕФА дали матчът срещу Малтийския Хамрун ще бъде преигран. Най-късно утре сутринта ще стане ясно дали Европейската футболна централа ще уважи жалбата на сините за нов двубой между двата отбора от третия квалификационен кръг на Лигата на конференциите. Левски претендира за грешка на съдийската бригада от Румъния, а УЕФА има 24 часа да разгледа казуса, считано от тази сутрин. При изпълнението на център, футболист на Хамрун навлиза непозволено в полето на Левски и участва в попадението за 2 на 1, довело до ДУСПИ и в крайна сметка до историческото първо класиране на малтийски тим за плейофната фаза на европейски клубен турнир. Ако се стигне до преиграване и Левски отстрани Хамрун, в плейофите ще се изправи срещу сръбския Партизан.